Трендсетър на годината. Жената. Остана тя. Няма да кажа първо името, ще кажа има ли по-широко усмихната, по-висока, по-стилна дама в тази зала, по-футуристично облечена на сцената. Алекс Богданска. Рамно висока. Аз, да сваля очилата. Наистина не съм вярвала, че толкова роли на тая сцена ще взема. Водеща жена, водещ мъж, него отменям, накрая ще получа и награда. Чувствам се късметлийка, хора. Благодарна съм за всичко, което ми се случва в живота. Панче каза много хубави думи преди мен. Аз не съм си подготвила нещо умно да кажа, но се припознах в нещата, които той каза и затова нека това бъде и моето послание към всички вас. Благодаря ви. Благодаря много.